Дами и господа, от името на работилница за бъдеще България и господин Станчо, имаме удоволствие да приветстваме на поредната ни публична лекция, организирана заедно с общината. И едноличниха в България. Здравейте. Имаме удоволствие да представим Елена Бозова, генерален директор на ЮНЕСКО. Съучредител и патрон на работилница на бъдеще България. Уважаеми гости, скъпи приятели, аз съм така силно развълнувана, че съм във Варна, току-що идвам от Икономическия университет, където говорихме по проблемите на младите, на образованието, на устойчивото развитие. И си мисля, че вероятно няма по-добро място да продължим този разговор, който започнахме там с студентите, с преподавателите и разбира се тук да говорим за българския принос за решаване на тези световни проблеми от тази работилница на бъдещето на България. След като се запознах, следил от няколко години, тъй като с господин Станчо сме разговаряли на тази тема, мисля, че това, с което вие, на което вие сте се посветили, това е поглед към развитието, без съмнение, най-напред на България, но не само. Поглед също така и към света. Тъй като мисля думата работилница, което ме много ми хареса, малко позабравена, като че ли от нас дума, това е, разбира се, на първо място даване на практически решения, но заедно с това и екипно, съвместно търсене, създаване на нещо, което на творчество, създаване на нещо, което е традиционно и което има широко обществено участие. Аз знае, че вие насърчавате младите хора и гражданските организации открито да общуват с представители на местната власт, на централната власт и споделям вашата ангажираност и вашата убеденост, че само посредством едно такова сътрудничество и посредством партньорство може да се постигне общото решаване на жизненно важни за обществото въпроси. Аз също така вярвам, че приоритетите на българската политика, ценностите на българското общество са въплътени и в самата тъкан на мисията на ЮНЕСКО, като част от Организацията на Обединените нации. Говоря за ценностите на културното многообразие, на толерантността, на конструктивния диалог. Говоря за ценностите на правата на човека, на човешкото достоинство и разбира се на върховенството на закона и на справедливостта. Обръщам се към тези въпроси, защото изпоменавам не случайно, че това са ценности на ЮНЕСКО, тъй като нашата организация чества неодавна своята 70-та годишнина. 70 години е достатъчно зряла възраст, за да обърнем поглед назад какво тази организация, с какво тя е допринесла за мира, за устойчивото развитие, за тези ценности, за които споменах преди малко. И в този ред на мисли бих искала да напомня, че 45-та година на 16 ноември, когато е подписан нашата конституция, устава на организацията в Лондон, тогава основната идея е била как да се гради мира с тази унищожителна война, как да се гради мира, защитата на мира в умовете на хората. И тъй като, както пак е записано в нашата конституция, именно в умовете на хората възникват тези години и трябва посредством развитие на сътрудничество в областта на образованието, на науката, на културата, да градим този мир. Една много необичайна за следвоенното развитие идея, която е все още жизнена, която все още е валидна, която все още е важна, и която ми се струва даже от гледна точка на това, което виждаме като предизвикателства. Говоря за конфликти, говоря за климатични промени, говоря за
за съжаление, нарастваща нетолерантност, но и за огромните възможности, които дава съвременно.